Аз смятам, че по-важното ще бъде първо да се създаде колектива и след това да се търси стиковането на терена, тъй като когато времето не стига, а ние винаги работим под липса на време, ще е по-важно да има здрав колектив и да играят така заедно, да се опитват да градат нещата на терена, не всеки сам за себе си, всички като едно цяло. И смятам, че това е по-важният момент в момента. Другото нещо, което е, само да допълна Ники Югеров, играем с по-големите в Македония, не играем с нашите, с отбора, който ще играе за квалификация, играем с тези 23 годишните, които отиват на европейско. Но това за нас е, мисля, такъв даже по-добре, тъй като ще изпитаме, предполагам, така доста трудности в хода на матча и ще бъде добре да проверим доколко сме изградили този колектив, за който споменах. Господин Здравков, това е реално отборна набор 9-6 и 9-7. Тези два набора доколко разполагат с качество и съставане? И сами виждате, че в моментната селекция от 18 души, които са тук, половината са от Б група, другата половина са от А група. Тези, които са от А група, не всичките взимат на 100% участие в мачовете си. Смятам, че тук има се работи много и двата набора в юнските си години отпаднаха рано-рано от квалификациите, така че ще има много повече работа, отколкото с предишните два набора. Но аз съм оптимист, тъй като трима души вече попаднаха в мъжкия национален отбор. Това значи, че има и кадърни момчета. Ако мога да разполагам за официалните срещи с пълния си състав, смятам, че ще имаме сили да се борим и да сме конкурентни с всички отбори в групата. Тези трима човека бъдат полезни на мъжкия национален отбор, но на вас в случая ще бъдат по-полезни на мъжкия национален отбор, тъй като на тях им предстои официален матч с Холандия, докато при нас е контролна среща. Господин Здравков, предишните квалификации по ваше нареждане, така футболистите сами избраха своя капитан, сега пак ли ще бъде така? По мое желание. По мое желание, по мое нареждане, ще да го избера аз. Да, абсолютно, по същия начин се процедира. Аз смятам, че футболистите трябва да се изберат капитана, аз само да дам съгласието си в крайна сметка. Точно затова ще им дам 4 или 5 имена. Те сами да си определят първи, втори, трети, четвърти, пети човек. Това е най-редното за мен, тъй като на терена не винаги треньорски глас се чува и е много важно тези хора вътре в терена да знаят, да помнят какво е говорено, да видят какво куца, да усетят по-точно, да може вътре на терена да се организират нещата, докато дойде, примерно, почивката или момент, в който треньор може да подскаже. На вас ви прави впечатление, че всеки един треньор от писата подсказва, опитва се да подсказва почти през цялото време, но който чува и колкото чува, друг въпрос. Квалификациите за нас започват през есента. Започнахте ли вече с вашия щаб да разучавате съперници? Още няма контроли. Това, което имаме като информация, като видео, е от миналогодишния цикъл на тези отбори. На тези отбори, които са запазили треньорите си, предполагам, че стила на игра няма да се промени кой знае колко много. Тези, които са сменили треньорите, естествено ще има нещо по-различно. Сега играят Македония Черногора контрола преди нашия матч. Ще имаме възможност да се запознаем с отбора на Черногора. В края на месеца играят Люксембург-Казахстан, квалификация помежду си, така че също ще съберем информация. Смятам, че за първия матч с Люксембург и за следващите два, които следват след това с Казахстан, ще имаме добра информация вече за противниците. Ще ви остане ли време да наблюдавате срещите на юношите до 19 години от елитния футбол квалификация? Всичко зависи от това по кое време ще бъдат мачовете. Така, вечерта си. Да, ще се опитаме през интернет или ако някой от вас пусне линк, така да се каже, да гледаме. Ако не след това, като се върнат, по всички положения ще донесат дисковете с мачове, ще ги изгледаме, тъй като и там има 3-4 момчета, които са в моите планове за бъдеще. Дай Боже да не ги ползвам, да продължат.